втора част на желаните и нежеланите покупки, които ще направя. Сега продължавам с големите неща и като казвам големи, за първи път, когато купувах легло, купих едно голямо дървено легло с дървен шкаф и дървен повивалник. Не и този път. Ще се спра на сгъваема кошара с повивалник и с органайзери. Нещо, което може да се мести в абсолютно всяка една стая, че дори и на балкона. И когато пътуваме на някъде, бам, сгъваш кошарата, пъхаш в колата и си я носиш където си поискаш. Достатъчно е да имаш добър матрак и общо взето това е. Като казвам матрак, това, което ще взема също този път, е гнездо. Искам да отбележа, че съвременните препоръки за безопасност при спането на бебенцата не препоръчват гнездата. Но тук има едно голямо но. Много е важно какво е гнездото. Има такива, които са с дишаща материя, малки по размер, с ниски прегради, стени, така да го наречем, и твърди. Съответно, бебето няма как да се захлупи и да му попречи по някакъв начин гнездото да диша. Така че не всички гнезда са опасни, просто трябва да се внимава и да се чете. С оглед безопасност ще взема чувалче за завиване, а не одяло, защото по този начин чувалчето не може да се... Ако е правилният размер, не трябва да може да се маха от главата. Съответно, бебето няма да може да се задуши. И бонусът тук е, че никога не ставаш да проверяваш бебето от вито ли е за вито ли е. То винаги ще бъде за вито. Тъй като термина ми е на 16 май, си направих консултация пролетно-есенно или лятно чувалче да си взема. Казаха ми, че новородените имат нужда от екстра топлина. Ето защо ми препоръчаха да взема пролетно и такова ще взема. Слинг имам си, няма да купувам. Раница, със сигурност ергономична раница ще купя, когато му дойде времето. Ая обичаше да се движи напред с лицето. Това бебенце, когато порасне, то ще се избере към мен напред или на гърба ми ще се качори, така че то само ще си реши, ще отидем и ще си направим една консултация, за да си изберем правилната раничка. Какво още? Количка с кож за новородено, като аз имам шаси, и кож за кола, който кож се монтира обратно на движението на... Да, обратно посока на движението. Като много майки тук избират да адаптират коша за кола към шасито и така да си возят децата, но аз не го препоръчвам. Всъщност не аз, коя съм аз, че да го препоръчвам. Някакви много хора не го препоръчват, защото бебенцата трябва да лежат на права повърхност. В седалките за колата могат да се возят най-много час, час и половина преди да трябва да легнат на права повърхност. Така че количка с кож за новородено, кож за кола, обратно по посока на движението, слинг и раница, гнездо, чувалче и кошара. Шезлонг си имам, стига толкова.